Дамјан Продакшн. Здравете, пријатели. Този поздрав е многу специјално. За Мартин, за боса на Ботевград Махала, најголемиот патрон. Също така за неговата съпруга Цецка, за најдобрата съпруга и за тяхното прекрасно детенце, за Габриела. Да са живи и здрави, семейство Асенови. Шампиона на Ботевград Мартин Асенов. Come on, Дамјан Продакшн! Всичко си имам, с жена ми съм го постигнал. От никой нищо не вземам, но на всеки съм дал. И приятели имам, но вече не ги виждам. Телефоните не вдигат и от завист не заспиват. Но парата знай обича само смелия човек. И сърце, когато имаш, имаш и късмет. Знай, парата обича само смелия човек. И сърце, когато имаш, имаш и късмет. И пари, златото, милионите давам за моята жена Цецка. И сърце, и душа, и живота си давам за моето дете Габриела. Дом, палац имам, дете кралица имам, жена красива имам, който завижда. Никога той не вижда, с нея съм се издигнал, до върха съм стигнал. И никой не ме пита как съм успял. Парата знай обича само смелия човек. И сърце, когато имаш, имаш и късмет.